Продължаваме с темата, която анонсирахме в началото. Няма как да не си говорим за здравеопазване. Днес се очакват двойно повече лични лекари да излязат на протест. А в студиото вече сме с бившият министър на здравеопазването доктор Мими Виткова и Виктор Паскалев от Националната пациентска организация. Добро утро! Добро утро! Проблемите в здравеопазването задълбочават ли се? Ще има ли тяхно решаване и реформата ли ще се окаже панацеята или напротив, реформата ще ги задълбочи? Доктор Виткова, да започнем с вас. Факт е, че хората, които са на предния фронт в здравеопазването, общо практикуващите лекари протестират. Това като че ли почти не се е случвало в страната, говори, че явно проблемите са доста назряли в здравеопазването и тяхното решаване не може да се отлага повече. Мисля, че всичко това, което се случва, е плод на предприетите стъпки от Здравното министерство, наречени реформи, които доведаха до решение на Конституционния съд. Това също не се е случвало доста отдавна. Закон да бъде обявен определени текстове от него за противоконституционни. Така че проблемите в здравеопазването са сериозни, пациентите са недоволни и лекарите вече са недоволни. И ние сме свидетели, че точно предния фронт, по-рано спешната помощ, сега общо практикуващите лекари излизат на протести. То в случая, в момента, не за пари за тях, а за това, че те не могат да си вършат работата по отношение на пациентите. Увеличение брой направления, който беше обявен 600 000 брой направления, видно, според общо практикуващите лекари, не е вярно. В същото време не е вярно, че за диспансерните групи са увеличени също броя на контролните прегледи. И ми се струва, че Здравното министерство, преди да предприеме тези нормативни стъпки, трябваше да много добре да поговори с хората в системата, за да могат нещата да не стигнат, дори да беше служебен договор, да не стигнат до такава ескалация. Добре, да чуем и представителя на пациентската организация Виктор Паскалев. В крайна сметка, пациентите ли ще бъдат потърпевши от всичко това, което се случва? И в крайна сметка, пациентите, като цяло и всички здравноосигурени, не са част от този спор в момента. А къде е спор сега? Между кой? Между лекарите и съответно Националната здравноосигурителна каса и Министерство на здравеопазването. Лошото е, че в това, което наблюдаваме от вчера, че пациентите, особено хронично болните, станаха заложник на този спор. Защо? Защото в местата, където общо практикуващите лекари се тъчкуват, там те се насочват към кабинети, които са спешни и за неотложна помощ. Само че тези кабинети не издават лекарства за хронично болните. Ако на един хронично болен му се наложи в този период да отиде да си вземе лекарствата, той няма как да си ги вземе. Например, има хронично болни, които са с живото поддържащи лекарства. Това аз поддържам, освен да съм и председател на Българска асоциация по хемофилия. Доктор Витко много добре знае, по нейно време, даже пациентите започнаха да се лекуват с съвременни медикаменти, но те са живото поддържащи. Слава Богу, до сега нямаме сигнали, но ако тези пациенти в момента е необходимо да си ги получат тези лекарства, а те си ги получават през аптечната мрежа, няма как да им бъдат изписани. От една страна. От друга страна, не се издават тези кабинети, не издават и болнични листове. А също така и направление за хоспитализация. И смятам, че този въпрос би трябвало да се обсъди и много добре, когато започне тази стачка, те си имат право да си стачкуват, да си протестират. Да видим къде всъщност се коренят проблемите, защото така даваме една обща картина и всъщност не може да се разбере къде точно е главният проблем и защо общо практикуващите лекари излизат на протест. Те излизат, доколкото разбирам от доктор Мими Виткова, да защитят правата на пациентите и за това, че не работят в условия, в които са му обещани. Така ли излиза? На практика от отвореното писмо, което те изпратиха до премиера, точно това е. Затова казах, те не поставят проблеми, които са техни, финансови. Те поставят проблеми на системата и конкретно свързани с тяхната работа. В писмото те протестират именно против параметрите на настоящия рамков договор, който на практика не беше подписан, еднолично беше наложен след решение на Надзорния съвет на Националната здравноосигурителна каса и в същото време те протестират, че това, което се обявява пред обществото, не е вярно.
Аз затова смятам, че този протест трябваше да бъде една крайна мярка, т.е. Министерство на здравеопазването трябваше с различните сектори на системата да проведе тези разговори, независимо от краткото време, в което трябваше да се подпише служебен рамков договор и да се обясни ситуацията такава, каквато е. GP-тата категорично отхвърлят всички неща, които бяха обявени. И за брой направления, и за увеличение на парите в извънболничната помощ, и в частност в първичната помощ, където те работят. И по отношение на диспансерното наблюдение на пациентите, че на практика то се влошава, не се подобрява, както ни обявиха. Те протестират и против прословутите отпечатъци пръстови, защото смятат, че това ще затрудни тяхната работа. Ще ги натовари финансово да закупуват съответните уреди, които са чеци или както и да ги наречем. Така че те в случая защитават наистина интереса на пациентите. И затова не е нормално Министерство на здравеопазването да взема такива експресни решения как да промени законите, независимо, че беше ясно, че текстът в закона с допълнителния пакет е нарушение на Конституцията. Не може да се върви с рогата напред, както се казва. Те по-скоро GP-тата стават администратори, отколкото да помагат и оказват медицинска помощ. Ще ми се обаче сега да отидем към живата ни връзка, за да чуем от първо лице какво мислят общопрактикуващите лекари. Отиваме към 15-то ДКЦ, там е нашият репортер Пламен Петров. С повече подробности, Пламене, към теб. Добро утро! Здравей, Митко. Добро утро на нашите зрители на Канал 3. Точно така, намираме се в 15-то ДКЦ в София, където ще разберем от първо лице, както и ти каза, какви са проблемите на личните лекари, на GP-тата. Тази сутрин сме с доктор Николай Колев, на който казваме добро утро, доктор Колев. Да ни кажете най-напред, от вчера вашите колеги излязоха вече на протест. За какво точно протестирате? Ако можем така да кажем, за пари, за правила или за нормални условия на работа? Добро утро и на вас и на вашите зрители. Ами в крайна сметка трябва да стане ясно, че протестираме преди всичко за начина на работа, за хаоса, който се създаде в последно време с нормативната база и за това, че по този начин просто не бива да се работи, защото това ще бъде във вреда и на пациентите. Последните години ние все повече и повече се превръщаме в едни писари, в едни хора, които само следиме бумащината и внимаваме да не сбъркаме някъде, за да не бъдем глобени. Просто по този начин не бива да продължава. А с последните промени, които се направиха, нещата ще станат два пъти по-зле, отколкото са към момента. Затова протестираме, просто искаме да остане стария рамков договор, за да можем да продължим да работим при едни щогоде ясни правила, докато се изясне всичко онова, което иска да се въведе, то да бъде ясно, да бъде добре направено, така че да не ни пречи да работим. Това ли са конкретните ви искания и само новите правила, които ви налагат, евентуално ли създават проблеми във вашата работа? Проблемите са много и те не са сега, от сега. Те са последните години се трупат и натрупват. Знаете и проблемите с направленията, и проблемите с липсата на пари за достатъчно пари за изследвания. Но всъщност най-големия проблем е това, че се говорят неща, които не са истина. Всъщност това е основното, което ни накара. Какво имате в предвид да ни кажете? Ами непрекъснато се коментира как в доболничната помощ ще се влеят 36 милиона, което сигурно е така, но никой не обяснява на хората, че всъщност доболничната помощ са три звена. Това сме ние, общопрактикуващите лекари, специалистите в ДКЦ-тата и медико-диагностичните лаборатории. И де-факто при нас, като общопрактикуващи лекари, идват единствено и само 2 милиона за тази година. Като ги разпределиме на човек, общопрактикуващи лекари за годината, стават по 33 лева на месец. Всъщност това е нашето увеличение, ако става дума за пари. Но пак казвам, парите са едната страна. Най-вече огромният проблем е това, което се случва с нормативната база. Не може да се въвеждат наредби, да се пишат наредби, които не са съгласувани, в които не е взето под внимание това, което колегите експерти на Лекарския съюз, на Национално сдружение на общопрактикуващите лекари казват. Непрекъснато всичко да се отхвърля и да се пише това, което харесва на чиновниците в Министерството. Днес е 29 март. Обикновено в края на месеца повечето от пациентите казват, че няма направление. Наистина ли е проблем наистина тези направления, които се издават или свършват в края на месеца? Достатъчни ли са те като брой за отпускане за пациентите? Категорично не са достатъчни и аз искам най-отговорно да заявя, ако искате на вратата, можете да го снимате.
За 2014 година един пациент в моята практика, която е горе-долу 1300 души осигурени, е имал 0,6 направления. За 2015 година на един пациент са се падали 0,7 направления. Така че това, което говори министъра, как едва ли не всеки може да дойде и едва ли не веднъж в месеца да дойде да си вземе направление, такъв филм, за съжаление, няма. Много добре би било. Повярвайте ми, ще работим много по-леко и много по-спокойно, ако можем да дадем на всеки, дори когато е поискал не необходимо му направление, защото в крайна сметка ние трябва да прецениме на кого да дадем и на кого не. Но ако има повече направления, ще се работи много по-спокойно. Вчера вашите колеги в 5 областни центъра в страната излязоха на стачка. Днес ще бъдат продължени тези протести в останалите центрове. Къде евентуално София, когато очакваме общо практикуващи лекари да излязат на протест? Значи, днеска започват протестните действия в Ловеч, Перник, Пазарджик, Смолян и Сливен. Колкото до София, днеска ще се реши точно кога ще излезе миния на протест. Най-вероятно това ще се случи до края на седмицата. Според вас, тази реформа, която провежда здравния министър, правилна ли е? И ако евентуално не се случат неговите промени, той трябва да подаде оставка? Не мога да коментирам дали трябва да подава оставка министъра. Ако трябва да говорим за това какво трябва да се промени, трябва да се промени целият екип, според мене. Те дойдоха с идеята да се направят здравни карти, да се направят неща, които да бъдат от полза за пациентите и за нас, практикуващите лекари. Де факто нищо от това не се случва. Повярвайте ми, този тъй наречен пръстов автентификатор при нас просто ще блокира системата. Това ние да изискаме от пациента, да си сложи пръста, да подадем информация, тя да се върнем. Ако няма интернет в момента, ако просто не функционира системата на касата, какво правиме? Това са абсурдни неща. Ние трябва да седим тук в кабинета и да чакаме да се оправи интернет. Не може да се работи по този начин. Освен това, в момента се върши работа. Да, ние спазваме някакви часови рамки, нали, минимум 15 минути, но понякога свършваш работа по-бързо. Можеш да вкараш следващия пациент, да обработиш информацията, да върват нещата. Ако се случи това нещо по този начин, това означава едни огромни опашки и едни огромни листи на чакащите в следващите месеци. Аз ви благодаря, доктор Колев, за този разговор. Уважаеми зрители, разбрахте от първо лице какви са проблемите на джипитата и че евентуално до края на седмицата личните лекари в София също ще се присъединят към протеста на своите колеги в страната. Това е от тук, колеги, към вас. Пламен Петров и доктор Николай Колев, общо практикуващ лекар, очертаха проблемите на джипитата в сферата на здравеопазването. Ние обаче се прехвърляме тук към нашия разговор. Продължаваме го с доктор Мими Виткова, бивш министър на здравеопазването, и с Виктор Паскалев от Националната пациентска организация. Това, което започнахме и с вас, доктор Виткова, е, че общо практикуващите лекари се превръщат в администратори. Повече са заровени в бумащина и в административни книжа, отколкото да имат възможност да обърнат внимание на пациентите. На практика така се получава. Даже виждате, че всъщност лимита от 15 минути за преглед има пациент, който може да го прегледаш за половин час и пациент, който може да го прегледаш за 5-6 минути. Зависи за какво е дошъл при тебе. Ако въпросният идентификатор и на влизане, и на излизане от кабинета се поставя, за да се засича и времето, колегата е абсолютно прав. Каква опашка ще се получи отвън и дали това е необходимо към момента на българското здравеопазване? Видно не. Но аз съм изненадана от подкрепата, която получават всичките тези действия на здравния министър от премиера. Премиера е човек с доста така изграден рефлекс за самосъхранение и усет за атмосферата в страната. И лично мен буди недоумение тази подкрепа, включително и в случая, с така това, което той обяви. Как така? Наливаме повече пари в системата и та пак протестират. Ами, точно това ще да ви кажа, че подкрепата къде, на премиера е чисто финансова. Къде? Да, тя първо е чисто финансова, но дори финансовата подкрепа виждаме, че не е вярна. 2 милиона се наливат в цялата първична медицинска помощ, което на практика е нищо. Системата наистина вече е обременена с толкова нормативни безумия, бих казала, че колегите не им стига времето да прочетат въпросните наредби, а кога ли пък трябва да ги прилагат и да работят. Обаче пък не може да отречете стандартите в спешната медицинска помощ и това, което ни беше показано в света АМА.
Вижте, това, което е направено и е хубаво, не трябва да се отрича. Аз обаче съм лекар, който е работил и във време, когато стандарти не е имало, и твърдя, че правилата на медицината са прилагани 100 пъти по-добре, отколкото в момента, когато сме написали 1000 стандарти. В медицината не винаги 2 и 2 са 4. Медицината е изкуство и когато някой реши да администрира това изкуство, той изчезва изкуството, остава администрацията. Добре, но отидем към господин Паскалев. В крайна сметка да не се окаже, че трябва да защитават и правата на общопрактикуващите лекари, защото наистина те сериозно са накърнени. Правата на общопрактикуващите лекари има лекарски съюз, който си ги защитава. И те си ги защитават, смятам, че подобаващо. Има да всяка година сключват национален рамков договор, участват в целия този процес на договаряне. Процедурата е ясна. Кажете обаче въпросът сега... Въпросът е друг. Да. Специално аз буди за мен недоумение това противодействие спрямо пръстовия идентификатор. Лично считам, че пръстовия идентификатор ще въведе един контрол в системата, контрол на разходите. Добре, няма ли друга възможност за контрол? До сега как се контролираше системата? Имаше в момента възможност за контрол. Аз бях даже тогава вече на надзорния съвет на касата. Въведе се личната карта. Мога да ви кажа, че с въвеждането на личната карта ние поискахме да видим какъв е резултатът от цялото нещо. За един месец беше 2 милиона и половина лева. След това, това нещо успя по някакъв начин да се прескочи. Да картите да се снимат, да се подават фалшиви информации и така нататък, че с пациентите се снимат. Пръстовият идентификатор какво дава? Той дава като цяло, че този, който е платеца на здравните вноски, този, който има внася работодатели, той си внася, в един момент ще ортозира касата да извърши плащане от негово име. Тоест, ние включваме пациента и самия, който го преглеждаме в тази схема. Тоест, той ще е човекът, който ще каже дали да се плати и дали му извършен този преглед на него. Други въпроса, това как ще бъде осъществено. Явно не е комуникирано достатъчно добре. Не е комуникирано достатъчно добре? Да. Така предполагам. Защото няма друга причина, както виждаме и общо практикуващия лекар се притеснява. Как този идентификатор ще бъде сложен? За колко време ще му, отнеме самата верификация, че този пациент е здравно осигурен и така. Добре, ама в крайна сметка да не се окаже, че пак ще мине това без обществен конкурс, както беше с ваксините. Някоя фирма ще предложи на Министерството на здравеопазването едни условия, ще стане и този четец и този идентификатор, защото примерно го изисква системата за повече контрол. Аз смятам, че има конкурс, който е направен, доколкото има информация. Ако греша, може да бъде извинен. Че има конкурс, че има фирма, която го е изработила и която ще го изработи и ще го въвежда. Така че тя не е турска, тя е българска, доколкото знам. И така че не виждам... Добре. Ама ние с този идентификатор, извинявайте, какво признаваме или какво обявяваме на обществото? Че цялата система е прогнила на здравеопазване, че насякъде се краде и лъже, поради което ще измисляме екстремни мерки, за да спрем течовете и кражбите в системата. Аз питам, в колко европейски държави здравната система се контролира по този начин? И на бедното българско здравеопазване да натоварим още да плаща за такива идентификатори, след като твърдя, че в момента не се извършва никакъв или отчасти се извършва някакъв контрол в системата. След като с личната карта сме хванали, че някой лъже и краде и сме намали... Плаща, да. Защо не обявихме кои са тези, които ги засекахме чрез личните карти, че са лъгали или крали от здравната система, да им прекрати касата договорите и да се приключи. Значи, въвеждаме една методика, от която виждаме, че все пак има някакви кражби в системата, не обявяваме кои са, измисляме следваща, още по-скъба методика, която няма никъде в Европа и смятаме, че това е панацея и ще реши проблемите. А кое ще реши всъщност проблемите в здравеопазването? Ежедневният контрол, който трябва да се извършва и от Националната каса, и от Агенция медицински одит. В фонда, в който работя, ние ежедневно изпращаме сигнали до касата и до Агенция медицински одит за абсурдните, безобразни вземания от джоба на пациента. Трябва да знаем, че българското здравеопазване е най-несолидарната здравна система в Европа. 48% и 6% цифрата е написа Световна банка от разходите за здравеопазване са от джоба на болния човек, не на здравия.
И в същото време ние не си задаваме въпроса защо е това. Тоест, кражбите са на едро, те са видими, те са очевадни. Не контролираме това, търсиме екзотики, с които да натоварим здравната система. Ще спрат ли тези вътрешни противоречия в сферата на здравеопазването, господин Паскалев? Дени взимни обвинения, кой трябва да контролира по-ефективно? Значи, то е ясно кой трябва да контролира. Трябва да контролира който е платец. Това е Националната здравноосигурителна каса. Тя трябва да има достатъчно механизми да контролира това, което плащат. Тези, които са некоректни, да бъдат им прекратявани договорите. Ако се счита, че са извършили финансови престъпления с тези си действия, да бъдат подведени под отговорност. Това е пътя. Добре, понеже вървим към финал, много накратко по едно изречение. Сега заради тези протести на общо практикуващите лекари ще се отвори ли повече работа за спешните медици? Ще има ли такъв конфликт? Ще има ли образуване на листа на чакащи и така нататък? Поред вас, как ги виждате нещата? Този въпрос трябва да отговори министъра на здравеопазването. Как ще се гарантира обслужването на българските граждани да бъде безпрепятствено на фона на въпросните протести? И защо ще натоварваме спешните кабинети с несвойствена дейност? Ние и джипитата сме натоварили с достатъчно несвойствена дейност, след като сме решили, че те могат да бъдат и хирурзи, и офталмолози, и всякакви други специалисти. Тоест, хаоса в системата може да се задълбочи и нищо друго да не се случи. Но отговорността, извинявайте, тя не е само на здравния министър. И за ваксините, за които вие споменахте, има решение на правителството. И то два пъти. Дори втория път се направи внос, след като съда беше обявил, че става дума за незаконни сделки. Така че правителството е това, което трябва да поема отговорността. Какво се случва в здравната система? Този нормативен хаос, май като че ли по-скоро се забатачва, отколкото да има разплитане. На практика така се случва. Добре, ако излязат и спешните медици да протестират, тогава за какво говорим? Отново ставаме заложници на някакви недоразумения на някой, защото в крайна сметка пациентите ще го отнесат. Защото битува една теза, че на тях са им обещали повече финансови възнаграждения. Аз не знам на кой се обещава. Въпросът е, че всички протести, които се правят, трябва да се направят така, че да няма пострадали пациенти, да няма пациенти, които са останали без лечение, да са останали без животоподдържащи лекарства или които да са увредени следствие на протестите на... Доктор Витко. Трябва да има диалог. Mm-hmm. Без диалог не могат силово да се налагат такива грандиозни промени, каквито се захвана настоящия здравен министър. Без диалог в системата резултатът ще бъде този. Хаос и той е задълбочаващ се хаос. Добре, благодаря ви за този разговор. Ние обаче се прехвърляме към новините, където Яна Мойсеева ще ни даде пълната картина до този момент. Какво случва, Яна? Американските власти съобщиха самоличността на мъжа, който вчера нахлу в Капитолия. Подробности след малко в новините.